Здравейте, приятели! Първо искам да благодаря за вашата подкрепа. За 28 дни вече имаме над 2 милиона гледания, което показва, че вие подкрепяте нашата кауза и заставате зад нея. Заедно с това, обаче, забелязвам, че последните дни в коментарите започват да пишат колеги животновъди, които омаловажават факта, който ние представяме, а именно чистокръвието на нашите животни. Омаловажават и животните в самият град Калофер, което е изключително грозно. Тези хора забравят своите корени. Името на породата сама по себе си показва откъде е започнала. Няма как да твърдите, че вашите животни са по-калоферски от животните, които са в Калофер, които са били в Калофер, много преди вие да се занимавате с тяхното отглеждане. Мислите си, че хората в Калофер не знаят какво се случва. Напротив, вчера се свърза мой много голям приятел, който имам честа да познавам. Просто ми каза: пращам ти снимка на мое животно, което е баща на част от яретата, които съм закупил аз от него. И каза да изпратя много поздрави на всички разбирачи и професори във Фейсбук. И не само, хората, които отглеждат дългокосмистите животни и забравят откъде са тръгнали. Тук е момента, в който ще поставим граница. Няма да позволя моята група да се превръща в място за спорове и за мерене на самочувствие, на сантиметри. Това не е нашата цел. Нашата цел е опазване на чистокръвните калоферски кози. Всеки, който влезе от тук нататък и започне да се хвали, да ми обяснява какви животни има, какви сантиметри, директно ще бъде блокиран без да му се дава отговор. Създайте ваши групи, в които може да обсъждате, да коментирате. Това си е абсолютно ваш избор. Мен това нещо не ме засяга. Запомнете, калоферските кози са от град Калофер. Нямате никакво право да казвате, че не са чистокръвни. Пожелавам ви лек ден и вярвайте на очите си. Не вярвайте на нещата, които ви говорят някои хора, които прикриват истината. В Калофер винаги е имало животни и винаги ще има. Скоро очаквайте включване от самия град Калофер, където ще се срещнем с истински калоферци и ще поговорим за чистокръвните животни. Лек ден и до нови срещи!